Две деца на 7 и 9 години са сред жертвите на COVID у нас. Повече ли са заболелите деца по време на четвъртата вълна? И по-уязвими ли са те към Делта вариант? По Света и у нас започва, ето и другите теми от деня. Това, което е важно, е, че коалицията, която се обединява върху общите принципи, трябва да достигне 121 депутата. На кого отказаха и с кого биха си сътрудничили след изборите? Асен Василев и Кирил Петков. След дни на недоволство, държавата обърна внимание на протестите в Айтос и обеща обходен път на опасната отсечка. Той ще минава посока Карнобат. Няма да минава през Айтос. Конфликтът между Сърбия и Косово се изостря. Ще дадем време на Прищина да промени решенията си. Белград поиска изтегляне на косовските спецчасти от северните райони, където живеят етнически сърби. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, 21 септември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. В черната COVID статистика влязоха още шокиращи случаи. Две деца на 7 и на 9 години починаха след заразяване с коронавирус. Само през този месец невръстните жертви на COVID са вече 3. След като в началото на септември бебе почина в болницата в Ловеч, броят на заразените непълнолетни расте. 138 са общо починалите само за последното денонощие. На този фон по-малко от 20% са вакцинираните българи, а цели 45% не са и не смятат да го направят. А в интензивното отделение на болницата в Исперих се лекуват пациенти с вакцинационен сертификат. Една от тях е починала. Лекарите не изключват възможността сертификатите им да са фалшиви. И подробностите. 9-годишното дете е починало в Пловдивска болница още в неделя, но и към днешна дата не фигурира в официалната справка, която Здравното министерство публикува всеки ден. От ведомството потвърдиха случая и обясниха, че в системата като причина за смъртта е записано друго заболяване. От началото на пандемията броят на починалите деца от COVID-19 е 12, въпреки че според експертите те първо се очаква да има увеличение на случаите, броят на заразените под 18 години през четвъртата вълна е сравним с най-тежките моменти на заразата в края на миналата година и през пролета на тази. През миналата година най-много заразени деца за ден е имало на 31 октомври – 192. По време на вълната тази пролет рекордът е бил 185 на 16 март. Заразените деца днес са 175. По-уязвими ли са децата към Делта варианта на коронавируса, потърсихме мнението на педиатри. Делта вариантът на коронавируса не е по-опасен. Той е по-заразен и това важи еднакво и за големите, и за малките. Но децата бяха най-защитената група и сега е нормално случаите при тях да са повече. Те бяха де-факто една година в къщи. Естествено, че сега, когато вече са свободни, те са били най-незащитените. Нито вакцинирани, нито са влезли в досег, за да преболедуват. Така че най-често сега ще констатираме при децата и младите хора заболяване с COVID. Но всички проучвания до тук показват, че едва при 20-30% от децата ще има някаква симптоматика. В световен мащаб много малко са констатираните смъртни случаи при деца, като в голям процент от тези случаи при децата има или хронични заболявания, или неустановен преди това имунен дефицит. При всички случаи, в които децата у нас с COVID са стигнали до болница, са имали тежки придружаващи заболявания, като диабет и затлъстяване. Сами по себе си те водят до имунен дефицит. Починалото кърмаче също е било в тежко състояние. Недохранено, живеещо в много тежки битови условия, което значи, че самото дете е нямало никаква имунна защита. За другите деца, не знам подробности, но съм почти убедена,
че при всяко от децата ще бъде открито придружаващо заболяване, и то хронично, и най-вероятно съпътствано с имунен дефицит. От 500 едно ще се разболее малко по-тежко. Това пък показва едно от световните проучвания, в които участва и България. 76-годишна пациентка, вакцинирана срещу коронавирус, е починала в COVID-реанимацията на болницата в Исперих. От петимата, които се лекуват в интензивното отделение, трима също са имунизирани. Лекарите нямат обяснение на какво се дължи това, по-скоро изключение, вакцинирани хора да се разболяват тежко. Не изключват варианта сертификатите да са фалшиви. Тримата вакцинирани пациенти, които са в реанимацията на болницата в Исперих, са на възраст между 68 и 76 години. И тримата са казали, че са вакцинирани. Освен висококръвно, нямат други заболявания. Затова и техният лекуващ лекар, доктор Александър Серафимов, се озадачил. Това били първите му напълно имунизирани пациенти. Консултирал се с колеги в социалните мрежи. Нямало такъв случай в друго интензивно отделение. И се чуди какви са причините. Има някакъв вакцинационен пробив или някакъв нов щам, който да не се покрива от ваксините? Нямам идея. Хора, които са вакцинирани, се разболяват изключително рядко. Обикновено прекарват заболяването леко, не стигат дори до болница. Такива са наблюденията и на доктор Иван Гайдаров, директор на болницата. До този момент вакцинираните бяха изключение в COVID-отделението. В болницата направиха проверка и установиха, че тримата пациенти са регистрирани в информационната система сертификати. Единият от тях се е вакцинирал още през януари, а другите през март и май. Но какъв е техният имунитет и как се е променил във времето, няма как да установят. Единственият начин е ако се направи тест за антитела. В телефонен разговор от Рези и Разград обясниха, че могат само да направят проверка на сертификатите по документи, но не могат да бъдат сигурни дали наистина на пациентите са сложени ваксини. По-късно отказаха да коментират случая пред камера. Медиците от болницата в Исперих обаче са категорични. По никакъв начин случващото се в момента при нас в интензивното отделение не бива да демотивира хората да се вакцинират. Напротив, научно доказано е и колегите в цял свят показват такива резултати, че именно ваксината е нещо, което пази. През август в Исперих имало ръст на желаещите да се вакцинират. Над 4600 души са го направили, но този месец броят е намалял. Затова от болницата имат готовност да организират и мобилни екипи, които да ходят и по малките населени места. И какви са нагласите към ваксините? Изследване на Gallup International показва, че в обществото ни продължава силното разделение по въпроса за имунизациите. Изследването е направено между 2 и 10 септември сред 1007 души по метода лице в лице. Как изглеждат данните? 5% от анкетираните са вакцинирани с една доза, малко над 19% с две. 21% и половина не са вакцинирани, но възнамеряват да го направят. Над 45% не са вакцинирани и не възнамеряват да го направят. 9,2% нямат отговор. Поглед към училищата. Към момента не се предвижда дистанционно обучение, каза министърът на образованието Николай Денков, който отчете дейността си до сега. Основен приоритет за министерството, по думите му, е продължаването на присъственото обучение. По данни на ведомството, карантинираните учители са 0,71%, учениците 0,44%. Най-много са карантинираните деца във Велико Търновско, 1,12%. Следват Кюстендил и Шумен. За сега случаите се покачват плавно, но ако има рязка промяна, ще бъдат затваряни отделни паралелки или училища, каза министър Денков. Най-труден, според него, ще е периодът в средата на октомври. Ситуацията е тревожна в страната. Има възможност за пренасяне на случаи от извън училищата към училищата, чрез учителите, чрез децата. Ние следим всеки ден какво се случва. В момента имаме плавно нарастване на случаите, което все още не е тревожно, но трябва да внимаваме, ако има рязко нарастване на епидемичните проблеми, ние да можем да реагираме максимално бързо. Другите теми от днес приключи анализът на подводните снимки на корпуса на заседналия край Камен бряг кораб. Към момента няма опасност от разлив на гориво или други вещества. Обмисля се вариант товарът да бъде прехвърлен на друг плавателен съд. Как точно ще стане това, ще разберем от Петър Дойкински. Добър вечер.
Добър вечер. Добрата новина е, че няма пробойни в хамбарите на кораба, където се съхраняват азотните торове. Не е нарушена и целостта на цистерните, където пък има над 20 тона гориво. Това означава, че за момента няма опасност от екологична катастрофа. Утре специализирана фирма ще извърши подводен оглед на морското дъно, след което ще се направи анализ как точно товарът на заседналия плавателен съд ще бъде прехвърлен на друг кораб с помощта на плаващ кран. След това ще се извърши и операцията по провлачването на заседналия кораб. Днес е имало среща между всички институции. На нея е присъствал представител на корабособственика, която е турска компания. Той е съгласен с така наречения план на действие. Все още не е и ясна причината, довела до този инцидент, при който кораб, който носи името Вера Су, заседна край бреговете на Камен бряг. Повече подробности вижте в репортажа. На 2 часа товарният кораб се е носил към брега без да променя курса си. Корабът е бил на курс, при който е трябвало да навлезе в системата за разделно движение, като направи поворот, който да го въведе в тази зона. Но корабът не е направил необходимия поворот и е продължил да плава към брега. Нетипичното движение на кораба е наблюдавано от дежурните в службата за управление на морския трафик, които неведнъж се опитвали да се свържат с екипажа. Не са успели, направени са множество повиквания по УКВ и по други канали, но не е получена връзка с кораба. Никой на борда на кораба не е чул очевидно повикванията. Предварителна информация, че корабът плава към пристанище Варна, е била подадена от капитана. Следващата връзка с дежурните от службата за управление на морския трафик е трябвало да стане при навлизане в контролираната от тях зона. На този етап има само хипотези каква би могла да е причината плавателният съд да съседне в плитчините край Камен бряг. Причината е загуба на концентрация на вахтените лица, които непосредствено управляват кораба и не са били наясно с ситуацията по някаква причина. Така, моето предположение лично е, че вахтата не е била в състояние да разбере какво се случва по някаква причина. След направения оглед е установено, че по носовата част на кораба има няколко пробойни. Плавателният съд е натоварен с азотни торове, а в резервуарите му има около 20 тона гориво. Към този момент опасност от разлив няма. След няколко дни на протести, държавата обърна внимание на напрежението в Айтос, след като миналата седмица при катастрофа с Тир там загинаха баща и двете му деца. От Министерството на регионалното развитие обещаха да започне процедура по изграждане на обходен път и ще се вземат спешни мерки за обезопасяване на пътната отсечка. Още от Давид Сукнаров. Въпреки обещанията, жителите на Айтос и тази вечер излязоха на протест за четвърти пореден ден. Недоволството тук няма да стихне, докато не бъдат предприети реални мерки по обезопасяването на пътя Провадия Айтос, по който ежедневно преминават стотици тирове. А докато не бъде изграден обхода на града, мобилни екипи на пътна полиция ще следят с камери за скорост преминаващите автомобили. Въвежда се и ограничение за тировете. Повече за мерките, които ще бъдат предприяти в този опасен участък, вижте в репортажа. Заместник-министърът на регионалното развитие и част от ръководството на МВР бяха посрещнати от протестиращите днес в Айтос. Тази превенция, тези мерки да ги бяхте взели по-навреме, а не след втората тежка катастрофа. Стоим в момента върху кървавото зърно. От полицията обещаха на първо време по-засилен контрол от органите на реда в опасния участък, минаващ покрай детска площадка и Луна парк. Ще има и полицейско присъствие в тъмната част. Ще има и радари, които са мобилни камери в автомобилите. Да. Нашата идея е да има превенция. Ще бъдат инсталирани такива мобилни кантари. Ще ги видите тези мобилни кантари още в петък и събота. Вече е започнала процедура и за поставянето на постоянна камера за скорост в участъка. В четвъртък ще се обследва целият път, за да се поставят и ограничители на скоростта. Ограничение ще има и за тировете от 27 септември. Временно ограничаване, преминаването на тежкотоварния трафик, автомобили над 12 тона през Айтоския проход. Той ще минава посока Карнобат. Няма да минава през Айтос. Тук
края на месец октомври ще бъде свикан областния съвет за регионално развитие на територията на област Бургас, на който именно ще се гласува и приоритетното изграждане на този обходен път, за да може да бъдат предотвратени тези пътно-транспортни происшествия и загуби на човешки животи. Жителите на Айтос обаче все още нямат доверие в институциите. Защото чух едни обещания в бъдеще време, конкретно може би сега ще видим как ще се развият нещата, дали наистина обещаното ще бъде сбъднато в петък-събота, да се започне с превенцията. Протестите ще продължат, докато местните хора не видят, че пътят е безопасен. Пътната агенция ще плати 600 000 лева на близките на загиналата преди 4 години в тунел Ечемишка жена. Решението е на Софийския окръжен съд. При инцидента през 2017 лампа в тунела падна върху колата, в която беше загиналът, а пътната агенция е осъдена да заплати съдебните разноски по делото. При съвместна акция на ГДБОП, МВР и НАП, данъчен служител беше задържан в столицата днес, след като е поискал подкуп от търговец. В ранния следобед той влязъл в търговски обект, пазарувал, но не му била издадена касова бележка. Глобата за търговеца в такъв случай е между 500 и 2000 лева. Данъчният поискал 600 лева, за да не състави акт. Търговецът обаче е подал сигнал в полицията, след което се стигнало до арест на данъчния. Шефът на НАП, Румен Спецов, коментира случая с думите, че това е тежък удар върху авторитета на агенцията. Затова оттам ще окажат пълно съдействие за изясняване на подробностите и справедливо наказание на виновните. И политика. След като снощи предизборната коалиция между Продължаваме промяната, Волт и Средна европейска класа стана факт, днес вече е ясно. Проектът на Кирил Петков и Асен Василев няма да има общи листи с Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме. Ирина Цонева следи развитието около коалицията. Ирина, добър вечер. Кой, с кого и защо в Продължаваме промяната? Добър вечер. В специално интервю за Българската национална телевизия Кирил Петков даде отговор именно на тези толкова важни въпроси. С кого и защо се коалира и с кои политически формации ще разговаря следващата седмица. Съобщи и много интересна новина, свързана с ГЕРБ и ДПС. Лидер на средноевропейска класа пък разказа пред БНТ как се е стигнало до снощното предизборно споразумение, подписано с Продължаваме промяната. Спомняте си, той стана известен с участието си, активното си участие в протестите пред Росенец, а неговата партия в годините се коалирала предимно с патриотични формации като Атака, а на последните избори пък подкрепи ВМРО и дори вкара в листите на ВМРО, които се явиха самостоятелно, лица като Тенев, Кристина Димитрова, Искрен Пецов и Жени Калканджиева. Вижте още подробности. Съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков обясни защо е подписал коалиционно споразумение с Средноевропейска класа и Волт и не е приел протегнатата ръка на Демократична България за предизборна коалиция и общи листи и на Изправи се БГ, ние идваме за обединение на всички формации на промяната. Не бих казал, че съм отказал. Казах, че няма да сме в общи листи, но мисля, че другата седмица това, което трябва да направим е да говорим заедно с Демократична България и с Изправи се, ние идваме. Като аз ги виждам, нали, Майя Манолова отляво, ние сме новия център и Демократична България си стои в дясно, където според мен трябва да се споразумееме за точните принципи на едно бъдещо коалиционно управление. По думите на Петков, не трябва хората да бъдат карани да гласуват за някаква неестествена конфигурация, а трябва да имат пълния избор между ляво, център и дясно и това да доведе до резултат от близо 30% вот в полза на Продължаваме промяната. Той изчислива, че при 9%, които им дават социолозите още дори преди да е обявена новата формация, няма проблем те да бъдат умножени по 3, когато всички дадени обещания бъдат изпълнени, както се случило с царската формация, която в началото получава 7% от социолозите. Ние не гледаме тясно партийно. Аз днес го казах много. За нас няма значение реално точно какъв е нашия процент. Това, което е важно, е, че коалицията, която се обединява върху общите принципи, трябва да достигне 121 депутата. Ние към това се стремим. Петков обясни защо именно всеки вълт са предпочетените партньори. Средна европейска класа избрахме през човек.
Аз лично Коси Бачийски го познавам. Той не само, че се познаваме отпреди, но виждах неговите битки в Бургас, включително и с Росенец, включително и с летището на Бургас. Наши така студенти от програмата, от Харвардската програма, са също в неговата партия, така че там минахме от човека към партията, не от партията към човека. Във Волт пък много ни хареса тяхните общи визии за развитие. Тя е европейска реално партия, има е в доста държави. По думите на Петков е възможно и още партии да бъдат включени в новата предизборна коалиция. Те обаче ще са предимно малки и трябва да споделят общите цели. Въпреки изричното условие на партия Волт, преговори да не бъдат водени само с ГЕРБ и ДПС, Петков не изключи и тази възможност, но при определени условия, защото според него били важни не брандовете на партиите, а принципните им политики и цели. Представете си, ако изведнъж ГЕРБ има някакви нови лидери, които казват, старото лидерство сгреши ужасно много. Да се раздадат 2 милиарда през Българската банка за развитие е най-порочният модел. И да се строят язовири без поръчки е най-порочният модел. И кажат, но това е, искаме да загърбиме това нещо, тогава пак може да се говори. По-рано пред БНТ лидер на средноевропейска класа Константин Балчийски разказа, че с Петков го свързват общи идеи отдавна и дори бил сред първите, с които в началото на годината искал да разшири партията си. Преговорите започнахме след като двамата министри зададаха поста. Всичко се разви последните дни, финализирахме реално вчера. Разговорите бяха, може би, най-лесните политически разговори, които съм водил, тъй като ние сме единомишленици по много от каузите. Така че просто седнахме и си поговорихме какво трябва да направим, за да продължи тази промяна, която е започнала. Нито ние сме поставили конкретни условия, нито те. Аз лично с Кирил не се познавам от вчера. Имали сме доста общи пресечни точки. От средноевропейска класа не са поставили никакви условия пред Петков и Василев, а дали ще имат хора в листите на коалицията, щял да реши коалиционният съвет. В предаването още от деня се председател на Демократична България Танас Танасов пък коментира, че в следващия парламент трябва да се търси концентрация на политически сили, за да може да бъде сформирано правителство и съжали, че Петков и Василев са отказали общи листи и вижте. И сега би било добре да се проведат срещи, разговори, за да се види, крайна сметка, в програмен аспект, къде ни се покриват общите цели. Видяхме, докато бяха служебни министри, крайна сметка, че имаме общи виждания по определени въпроси. Например, ограничаването и борбата с корупцията. Ще бъде ли разширена новосъздадената коалиция, предстои да разберем в следващите дни. Благодаря ти, Ирина Цонева, за бъдещето на новата политическа формация. БСП ще се яви на следващите избори, както и до сега, в коалиция. Това обяви в денят започва лидерът на партията Корнелия Нинова. Тя коментира и евентуалното сътрудничество на партията с политическия проект на бившите министри Асен Василев и Кирил Петков. БСП за България категорично ще застане зад кандидатурата на президента Румен Радев за втори мандат, обяви отново лидерът на партията. Нинова заяви, че левицата е проявила спокойствие в неуспешния 46-ти парламент, а на въпрос с какво самочувствие влиза партията в предизборната битка, тя отговори. Че сме подготвени, предвидими, консолидирани, знаем какво трябва да се направи и знаем как да се направи. Лидерът на БСП коментира и новия играч на политическата сцена, проекта на Асен Василев и Кирил Петков. Хубаво, нека да им мине романтичния период. Тук сега няколко дни, еуфория, всички говорят за новия проект. Чакаме ги на терена на истинската политика. Да кажат какво ще правят, каква промяна искат. Според Нинова е рано да се говори за бъдещи коалиции предварително, но партията ще остане отворена за разговори след изборите. От БСП обаче се опасяват, че ще има затруднения с поредния машинен вод. По-скоро имаме притеснение, че ще се затруднят с гласуването на машина за два избора, което се случва за пръв път. И затова е изключително важно. Дайте тук да се обединим в общи интереси, да направим една мощна информационна кампания. Така ще се гарантира легитимността на изборите.
И като говорим за избори, нещо любопитно с днешна дата, нито една партия, коалиция или инициативен комитет не се регистрира в първия възможен ден за президентските и предсрочните парламентарни избори. Те имат време до следващата сряда да подадат документи за участие във вот. От ЦИК съобщиха, че за предстоящите избори ще бъдат купени допълнително 1600 машини. Репортаж на Милена Кирова. Централната избирателна комисия прецени, че 1600 допълнителни устройства са достатъчни, тъй като решихме да поставим второ устройство в секции, в които са гласували повече от 320 избиратели. Припомням, че на изборите на 11 юли поставихме второ устройство в секции, в които са гласували над 420 избиратели, на изборите на 4 април. И нямаше никъде нито струпвания, нито забавяне, нито опашки. Включително в доста от секциите второто устройство изобщо не беше включено, за да работи. Но с оглед обстоятелството, че сега ще се гласува на една машина за двата вида избори, при всички положения процесът ще бъде малко по-бавен. И за да сме спокойни и сигурни, взехме това решение да поставим по две устройства в 2119 секции. Председателят на Столичния общински съвет Елен Герджиков е подал оставка. Той не е посочил мотиви за напускането, твърдят от пресцентъра на Общинския съвет. Герджиков е начело на градския парламент в София от 2012 година. Той е общински съветник от листата на ГЕРБ и част от предизборните щабове на партията. И за един трагичен случай, 18-годишно момче е починало в Пловдивската университетска болница Свети Георги, след като е било хоспитализирано заради удар в главата. Родителите смятат, че до фаталния край се е стигнало заради лекарска грешка. Прокуратурата разследва случая. 18-годишният Теодор Давчев е бил студент във Великобритания, прибрал се за ваканцията в Пловдив. Ден преди полета си за Лондон, той заминал да нощува на извънградска вила, където претърпял инцидент с кола. Според родителите му, младежът се върнал в града в добро състояние, но след като споделил, че си ударил главата и е повръщал, те го завели за преглед в университетската болница Свети Георги. Даже вечерта, след като беше назначен и извършен скенер, лекаря се колебаеше дали да го приеме или да го изпише за домашно лечение, но решиха да го приемат за наблюдение. Момчето е преместено в неврохирургично отделение, където прекарва два дни. Малко преди да почине, говори с баща си по телефона и е бил адекватен. Когато едната му ръчичка падна безжизнено отстрани на леглото, разбира се, ужасих и започнах да викам бързо, викай докторите на баща му, защото детето не мога да го събудя, но той дишаше и хъркаше. Лично сестрата, която пиеше кафе и гледаше турския сериал в дежурната стая заедно с целия медицински персонал на етажа, ми каза: спокойно, господине, и се обърна към сестрите: не викайте лекар, ние му дадахме по-силно обезболяващо, той спи, зато и не може да го събуди. Родителите са категорични, че синът им е оставен без наблюдение и се е задушил от собствените си секрети, аспирирани от дробовете му. От болница Свети Георги съобщиха, че пациентът не е оставен без надзор, а влошаването му е настъпило внезапно. Медиците смятат, че семейството е потърсило специализирана помощ твърде късно след инцидента и при появата на по-засилени симптоми на черепно-мозъчна травма. Пациентът е приет с мозъчен отток, посочват от болницата. След информациите в медиите от регионалната здравна инспекция се самосезираха по случая и започнаха проверки. Нашите служители проверяват качеството на медицинското обслужване, цялата документация от приема на пациента до неговия изход. Множество експертизи вече бяха назначени и от прокуратурата. Резултатите от тях се очакват до 2 месеца, като най-вероятно срокът на разследването ще бъде удължен. Мъж от Добринище е задържан след сигнал за извършени от него блудствени действия с 12-годишно момиче. Мъжът работи в училището, където детето учи. Още подробности от Станислава Христова сега. Добър вечер. Добър вечер. Оплакване е, че мъжът се е държал непристойно и извършил блудствени действия в сградата на училището с 12-годишното момиче, подава неговата майка. Мъжът е задържан и разпитан, а днес от полицията в Банско са провели разговори и с други служители от училището, както и с директора Зорка Шумарева. Инспектори от детска педагогическа стая пък са разговаряли с 12-годишното момиче. Ние също се срещнахме с директора Шумарева, с която успяхме да разговаряме в следобедните часове. Тя каза, че е изключително изненадана от задържането и обвиненията, които са отправени на нейния служител. Разказа ни, че той има още една година до пенсия, че повече от 10 години работи в училището и досега никога срещу него не е имало сигнали или оплаквания. Нека да чуем и какво още ни каза тя. Поне за себе си не съм изяснила фактите.
И ние самите така искаме да сме сигурни, че това е истина или не е истина. Моя служител е дългогодишен работник в училището, грижи се за децата, съпругата му е учителка. Затова така смятам, че може би малко нещата се ескалират, но така, следствието ще си каже думата. Прокуратурата също работи по случая. Дали мъжът ще бъде освободен или ще остане за постоянно в ареста, предстои да разберем през следващите дни. Информация от Добринище на Станислава Христова. Благодарим ти. Към света, в Германия, 20-годишен служител на бензиностанция беше застрелен, след като помолил клиент да си сложи маската. Инцидентът е станал в град Идер-Оберштайн, в югозападната част на страната. 49-годишният клиент влязал без маска, въпреки изискването, за което му напомнил служителят. Мъжът си тръгнал, но час по-късно се върнал и застрелял работещия в бензиностанцията. Пред полицията по-късно обяснил, че бил много напрегнат заради мерките срещу коронавируса. А в Мелбърн репортер беше брутално нападнат по време на протести. Причина за демонстрациите стана решение на властите да спрат работата на строителните обекти за 2 седмици с аргумента, че с движението на хора се ускорява разпространението на коронавируса. Гняв и викове срещу властите в австралийския щат Виктория, след като беше въведено изискването строителните работници да представят документ, че са вакцинирани с поне една доза срещу COVID-19, за да се явят на работа. Демонстрантите срещу задължителното имунизиране в изблик на ярост чупиха витрини, палиха и скандираха. Охраняваше ги конна полиция. За разпръскването им бяха използвани гумени куршуми и лютив спрей. Репортерът на телевизия 7, Пол Даусли, изпратен да отразява протеста, пострада сериозно. Удариха ме по главата с метална кутия. Наистина боли. Сграбчиха ме за врата, напръскаха ме с урина, а сега ме замериха из кутия с енергийна напитка. Нападението срещу репортера и оператора е заснето. Поредната проява на агресия срещу журналисти е част от тревожна тенденция в много страни, която се засилва от началото на пандемията. В началото на септември противници на вакцинирането нахлуха в студиото на словенската телевизия и поискаха да се оповести позицията им. Тогава програмният директор на медията нарече случилото се недопустима атака срещу журналистиката и демокрацията. В края на юли най-малко 7 журналисти станаха обект на словесна и физическа агресия, докато отразяваха протести във Франция, Италия, Испания и Словакия срещу мерки, наложени от правителствата във връзка с коронакризата. Данните са на Репортери без граници. От организацията призоваха властите да разследват тези нападения и да осигурят по-добра защита на журналистите. Конфликтът между Сърбия и Косово се изостря. Белград поиска изтегляне на косовските спецчасти от северните райони, където живеят етнически сърби. Повод за напрежението стана решението на Косово да не допуска на своя територия автомобили със сръбска регистрация. Мярка, която отдавна се прилага от Сърбия. Прищина отказва да промени решението си. Всичко това поставя под въпрос напредъка в диалога между Белград и Прищина. Сърбия и Косово поискаха съдействие от Запада в новия спор помежду им. След заседание на Съвета за национална сигурност в Белград, сръбският президент Александър Вучич настоя да има пълна сигурност за сърбите в Северно Косово. Ще дадем време на Прищина да промени решенията си. Ако не желаят, ще вземем мерки, за да защитим интересите на Република Сърбия. Информирах представителите на 5 западни държави и на Европейския съюз. Напрежението ескалира след решението на косовските власти да не допускат на своя територия автомобили със сръбска регистрация. Шофьорите трябва да вземат временни номера. Нямам избор. Дойдох да взема номерата, за да мога да се движа. Дават ги за 2 месеца и струват 5 евро. На границата пристигнаха спецчасти на полицията, за да осигурят спазване на мярката. Стотици косовски сърби излязоха на протест и блокираха двата гранични пункта – Ярине и Бърняк. Днес албанският премиер Албин Курти подчерта пред посланиците на 5 западни държави – Съединените щати, Великобритания, Франция, Италия и Германия, че мярката е реципрочна, тъй като Сърбия не допуска автомобили с косовски номера. Той говори и в парламента. Вече 10 години нашите граждани плащат за сръбските номера. Не искаме и двата вида, но докато има сръбски временни табели, ще има и косовски. Тъкмо в този момент в Белград е специалният представител на Евросъюза за региона Мирослав Лайчак с мисия да постигне пробив в отношенията между Белград и Прищина.
С фокус върху последиците и възстановяването от пандемията от COVID-19 в Нью-Йорк започна 76-та сесия на Общото събрание на ООН. Много от държавните лидери ще направят обращение на запис, но за разлика от миналата година сега се допускат и изказвания на живо. Българският президент Румен Радев ще говори на запис късно тази нощ. Невакцинираният му колега Болсонаро беше допуснат до сградата на ООН, но не и в ресторантите в Нью-Йорк, които изискват имунизационен паспорт. Дебютна реч пред форума държа американският президент Джо Байден. Още от Мартин Гицов. Бразилският президент Болсонаро снощи вечеря пица на улицата в Манхатън заради липса на вакцинационен паспорт, изискван от ресторантите. Участието му на форума беше под въпрос до последния момент, но компромисът дойде под форма на клетвена декларация, че не е носител на вируса. Речта на Джо Байден беше тест за посланието му. Америка се завърна на световната сцена, отбелязват наблюдатели. Белият дом се опитва да ограничи щетите от серия външнополитически гафове, включително хаотичната евакуация от Афганистан при идването на талибаните на власт след американското военно изтегляне. Приключихме 20-годишен конфликт в Афганистан и като слагаме край на една непоколебима война, започваме ера на непоколебима дипломация. Байден посочи, че човечеството е изправено пред десетилетия на предизвикателства като глобалната пандемия, климатичните промени, киберсигурността, антидемократичните системи. При справянето с тях той обеща водеща роля на Америка, която до 2024 ще удвои помощта за развиващите се страни за справяне с климатичните промени. Американският президент обеща и $10 милиарда за борба с глада. Съединените щати не се стремят към нова студена война, подчерта американският президент на фона на напрежението в отношенията с Китай. По-рано Франция отзова своите посланици в Съединените щати и Австралия заради ново споразумение на двете страни и Великобритания за сдържане на Пекин. То предвижда американска технология за изграждане на австралийски ядрени подводници вместо дизеловите договорени с Франция. Берлин подкрепи Париж в упреците към Съединените щати за тайната договорка. Еврокомисията определи отношението на Вашингтон към страна членка като неприемливо. Изгубеното доверие трябва да бъде възстановено и очевидно това няма да е лесно. Ние обаче искаме да дадем конструктивен принос. Позицията на съвета е ясен израз на солидарност с Франция. Виждането ни е, че не става дума за двустранни отношения, а за отношения с Евросъюза. Въпрос, който засяга всички нас. Камбера изтъкна, че сделката е била твърде добра, за да бъде пренебрегната. Сега обаче са под въпрос разговорите Европейски съюз, Съединени щати по търговията и технологиите. Несигурна остава и съдбата на преговорите за свободна търговия Европейски съюз – Австралия. Американските адвокати на Делян Пеевски са започнали процедура за падане на санкциите по списъка Магницки пред службата за контрол на чуждестранните активи към Американското финансово министерство и Държавния департамент. Правителствените служби трябва да предоставят на санкционираната страна мотивите за действията си достатъчно подробно, за да обосноват, че имат подкрепящи доказателства. В противен случай федералните съдилища биха отменили решенията. От американската правна кантора отбелязват, че твърденията на частни лица, че имат достъп до доказателства, подкрепящи решението за санкции, биха означавали разкриване на поверителна информация, което е нарушение на няколко закона. Указът за публикуване на закона, с който Бюрото по защита се мести към правосъдния министър, е подписан. Предстои законът да бъде публикуван в Държавен вестник и да влезе в сила през следващата седмица. Аз съм заявил, че служителите, които желаят и които показват необходимите професионални качества, включително ръководителя на бюрото, могат да продължат да изпълняват своите задължения. Така че по тези въпроси сме разговаряли. Определени са хората от страна на Министерството, а вече и от страна на Главна прокуратура, които ще участват в приемо-предавателната дейност. И пак ви казвам, имам амбицията всичко това да бъде направено за броени седмици, а не в течение на месеци, така че да могат дейностите на бюрото да продължат ефективно. Президентът Румен Радев прие еврокомисаря по разширяването Оливер Вархей, с когото обсъди евроинтеграцията на Западните Балкани. По темата за Република Северна Македония Радев е заявил, че България очаква ефективни действия от Европейския съюз за утвърждаване на ценностите на демокрацията и зачитането на правата на човека в югозападната ни съседка. Декларациите и обещанията в диалога с Скопие вече не работят и България очаква ясни и правно обвързващи решения, които да доведат до устойчиви и необходими
необратими резултати, е заявил още Радев. Напомнил е, че Скопие не изпълнява подписания през 2017 година договор за добросъседство. Вархей се срещна с външния министър Светлан Стоев. Четири години, договор, няколко декларации, много обещания и минимално развитие на инфраструктурата между София и Скопие. Първото обещание – да бъде достроена железопътната линия от Скопие до българската граница. Български участък е готов от 7 десетилетия. Хората вече стигнаха до Марс, ЖП линията в Македония с България все още стои. От малко над 100 км готов е само първи участък Скопие-Куманово. Куманово-Беляковце се строи вече 6-та година, а строителството на последните два не се знае кога ще започне. Политиката на вето ясаяк на недовербата между обществата. Баналните теми около историята ги изместия приоритетите. Проектът трябваше да е готов през 2017, а пътуването да отнеме минимум време. Двете страни започнаха преговори и за проверки на едно гише на трите сега съществуващи гранични пункта – Гюешево, Станке-Лисичково и Златарево. Сега двете държави започват работа по четвърти гранично-контролно-пропускателен пункт, който ще се нарича Клепало и ще се намира между Струмяни от страна на България и Берево от страна на Република Северна Македония. Той ще бъде финансиран с 30 милиона евро от програмите за трансгранично сътрудничество на Европейския съюз. Останалите два планирани пункта, Черната скрала край Кюстендил и този между Симитли и Пехчево, са все още само пожелание. Между двете страни няма и автомагистрала. Пътя Скопие-София отнема близо 5 часа. Уж се строи този бърз път. Той от години назад се строи. Строи се колкото да се пред света покаже, че нещо се движи. Железопътните и автопроектите се вписват в по-големи геополитически контекст за изграждането на коридор номер 8 от Дурас на Албанския бряг до Бургас и Варна на Българския. Бавенето, обструкцията на коридора номер 8 основно личи, че се случва чрез влияние на двете съседни страни, Сърбия и Гърция, които успяват да наложат своите политически, стратегически и икономически интереси. Именно инфраструктурата и липсата на свързаност между двете страни, според експерти, е реален измерител за отношенията София-Скопие. За финал към времето. Мощна буря премина през Тополовградско и причини щети в няколко села. Вятърът, придружен от градушка, е съборил покриви и дървета заради скъсани проводници и паднали стълбове. Хората останаха без електричество. Най-много са щетите в село Орлов дол. Днес започна описване на щетите и предстои да бъдат поискани средства от държавата, с които да започне възстановяването на къщите. За съжаление, рязкото застудяване през последните дни е факт на много места в страната. Какво предстои? Ще ни каже сега Павлета Терзийска. Здравей! Добър вечер! Утре, в празничния 22 септември, е началото на астрономическата есен, но в планините времето ще бъде типично зимно. Температурите по най-високите върхове през целия ден ще останат около и малко под нулата и превляванията там ще бъдат от сняг. Още за времето в прогнозата след минути. Държим, обаче да завършим с добра новина и поне да кажем, че събота и неделя ще бъде топло. Да, Даниел, прав си, ще има затопляне за почивните дни. Очакваме хубаво време в почивните дни, така завършваме. Късните новини са в 23. Хубава вечер от нас. Довиждане.